Както виждате днес... Здравейте, мили хора, аз съм Ромеги 55. Както виждате днес ще играем една нова игра, наречена Clash Royale. Извинете ме, ако съм болен. И може да има някакви други звуци извън такова, защото да бомбардират. Ще се не бомбардират. Правят нещо друго и така. И ще се чуе малко шумно, да знаете. Просто се снима един 24 минутен клип. Само че... И вижте, първата ми епик карта е принца. Това ми е дека. Първата ми епик карта. Принца. Монетки. Найс. Два гоблина. Иде. Така. Пускаме си го. И не ми трябва каквото и така. Според ми силвър как си играта. Да, найс. Дигаме си най-тъмно. Извинете за звуците. Вече разбрах, че за да снимам с този не трябва да снимам повече от 24 над 15 минути. И това веднага тръгва. И вижте каква армия! Една бомбър, скелети, купища. Ага, вече няма се схвърля. Така го взехме. И тия много боцкат. Бомбър. Spear Goblin. Normal Goblins. Това дек ми е за сега най-добрия дек. Ама много не е за приятелане. Така, и на другия си профил, който вече не играе. Вече аз нищо се отделям. Принцип ми е първо взе 221, даже и повече взе. Да, добре. Дека мастера. Да се вдигам на по-висока арена, защото аз бях на пета, как някакви хора и ми излизат 3 легендарки. Аз тия разходни аз съм мъжки, първа арена нямам пика. Първа арена нямам пика. Дълно кричи картата, следващото ми се падне, т.е. Голден често да има пекато. Ето да знаете, пекато е много добра армия. Вие гоблините още не напълно, но са някакви хора. Седят много такива един блин. И след това недалекота. Гледайте принца, гледайте каква машинка е. Над 300 му за единия път Това принца другият ми покива на второ ми гони, ама бима. Искам да се вдигна. Чакайте, искам да се видя купичките. Ай, сега ми ела с пир гоблините. Хубавите ми гоблинчета. О, шет. Сега ми за скилка отиде да спра Giant. Виждате ли
палката е, ти се нарича ти палка! Дай го! Дай го! Извинете, ако чуете друго, да се объркам неща, мама. Бомбор! Трябва да се изпитаме. Дами господа, аз извадих заводки от гоблини и гоблините си вече от армия. Аз един случай с най-малко 3 легендарки, 4. Гоблин Барел, Гоблин Барел, Принц, Skeleton Army и Гоблин Барела. Не знам дали казах Гоблин Барела. О, шет, папа, Барела. Так, гоблини. Първите гоблини са в армията. Не! Вече тук не се разбрахме. Не се разбрахме, авчерки, замните го. Шет! Вземе. Найта ми е супер нужен. Найта, моля Найт! Вземе още няма влезна кола, ако продължавам с нещо влезна, ама няма да дам. Това се нарича армия без допалка. Първите гоблини, които се ръчкат. И сега ще се върнем или хора. Не, дами господа. Мисля да е цяла поредица, ама ще е малка поредицата, няма да е огромна. Не знам, не си играм за поредицата. Мисля, че това арена е доста добра палка. Лично за мен. Защото да, срещу трети левел, който има шанс да му се палят купища легендари. Да знаете, на една първа арена му се беше паднал легендари карта. Това как е ли за повечето от вас? Пишете в коментарите. И тъй, когато гледахме с една позната, нейният профил на нейната арена има един за по-голямата част от дека му са само легендари карти. Кажете, пишете в коментарите, за да имам няколко абоната на първият ми клип 4 показания. Това се одобря. Значи вече някакви, ама супер малко абонаменти. Аз съм се че поне някои хора ми харесват клиповете от Воянето Ямел. Spear гоблини, Force Goblins, Knight. Гледайте, цяла армия му изкарах. Това, ако не го взема, ще се прекръстя. Гледайте армията ми, гледайте. Вижте армия ми. Нямаш. Това е купища армия. Вижте, бе. От Воянето на елексир аз нямам равен. Нямам рай. Искам да станат шивания 3 лева, да мога да влезна в клан, да имам... Сериозно, при мен е началото една карта. О, първа арена, шест. Трябва да се държим колко се може повече на първа арена с които това са яките карти, но... Има шанс за Legend да ма... Изчакваме да ще видите супер армия. Вижте,
Ето армия! Вижте! Едва ме победимата армия! Опа! Добре ли които ръчкат? Вижте го, бе! Гледайте армия! Кои са казва армия? Аз съм записвам. Пирготнем. Имам вече няколко пирготнем. О, мен шедне и вълката. Ама на моя друг телефон или таблета имам акаунт, където там съм една голяма топалка и ми трябва точно няколко хора, който ме гледа и играе Clash of Clans и голяма арена. Ако е ниска, аз го киквам, защото съм коледър и имам право. Който е много слаб, ама искам да е някой, който е активен. Да е слаб, ама искам да е активен. За мен няма значение. Трябва ми активен, за да пуснем лар. За да имаме повече купи, корони, неща, такива глупости. И ни трябва хора, ама ако пишете, трябва да сте активни. Аз съм супер активния. Аз съм със сигурност най-активния в нашия клан. Аз съм единствения повече. Аз съм единствения в нашия клан. И в нашия, и в Clash of Royale. Имахме един клан, аз бях по-голямата част от силен, защото съм... Ого! Поради... след няколко... Така, една секунда искам да видя докъде сме стигнали. Ако не, ще спра клипа, за да такова. Epic Cards Night, има ли смисъл да си купувам? Какво си купя да бъде? Ето така, да си... Върти ниво, ама той е никак бавен. И добре, мили хора, мисля това да бъде всичко от този клип. Абонирайте се, дайте палец нагоре, чакайте да се канекна във Facebook. Ето ме, аз вече не я играя. Нямам клан, ето ми го дека, вижте, паднем на четвърта арена. Заради хакери. Аз съм левел 6, мисля, и това беше всичко от мене. Абонирайте се, дайте палец нагоре. И... чакайте да спрекипа. И чао, мили хора. Дайте